както и в миналия влог, така и в този. Котич? Не. Тити? По-миналия. Тити, мой. 4, да, 4 мамо. Пратка от Шин. Тити? Не съм прекалила, просто нещата този път даже са Тити? по-малко. Миналия път бях повече, не знам защо този път са в кашон. И пратките ми пак са разделени. Явно вече Шин работят и с Same Day, не само с Пиги. Този път само един артикул би трябвало да ми пристигне с Same Day. 4, мамо, да, 4. Нещата са домакински, има за малкия, има и за мен. Поне би трябвало, доколкото си спомням. Ама слънчице, може ли мамо да се дръпнеш от телефона? Благодаря. Това е блуза за мъжа ми. Да. Така, ако си вижда. Сега това какво е? Не знам, мамо, сега ще го отворим да видим какво е. Шал, широка за зима. Доволна съм. Ще го замесва. Кълъвка за възглавница. На малкия с колички. Това би трябвало да му стане. Да, имаш кола. Кола има тук, виж колко много. Добре. Ще мириш странно. Да, ето виж си. Шнолки. Такива. Долнище за мъжа ми. Отвътре такова пухено, не много. Чорапи за мен. Бели, защото нося главно бели чорапи. Са доста чифта. Мисля, че с 10 чифта. Масажор за крака. Нещо е такова представлява. Книжка за малкия. Преди сън. Се отварят тези картинки. Това е готино поне. Има за карти. 2 отделения за стотинки и съответно и картините пари да се слагат тук. Зимно яки за малки. Още едно, само че спортно. Пак така с качово. Стелката за банята, за пред банята, т.е. Подложка да си слагам измитите чиника за количките му, не се серчи. Пижама за малки. За яслата. С панталончи. Още ни такива шнолки. За прибори. Ето ги другите панталонки. Същите като миналия път, което бях поръчала. Същата шарка, само че различен цвят. За бюти бленди. Чаршаф на малкия за кошарата поръчах. Ластичен. Пише, че е памук. Ще го видим колко ще е памук. Формички. По принцип са за понички. Аз ще правя в тях кексчета. Да, мамо. Точило. Поръчах си нова четка за косата. И другата част от пратката дойде. Това е чадър. И дано не е изпотрошен, защото преди да го поръчам, гледах ревюта на хора, които са си поръчвали и на повечето е идвал счупен. Счупени. Просто нямам думи. Супер. Ето едно разочарование от Shein. Честно казано, не знам кой повече да съм разочарована, от фирмата доставчик или от производителя от Shein, защото не се знае къде се е потрошил, дали си е бил още там потрошен или са го потрошили по пътя на идване. Важното е, че не беше скъп. Ако някой знае откъде мога да си взема такъв прозрачен чадър, хубав, с дебела дръжка, ще се радвам да ми сподели в коментар. Не знам защо си мисля, че в Jumbo може да има. Ще проверим.
просто го скъса. Сега ще го залепим с стикс. След като 10 пъти обясних как точно става цялата работа, надявам се да няма повече скъсано. Да, точно така. Браво!